adjust your mirrors. Okay, I'm good. Откъде включваме аварийните светлини? Аварийни светлини. Okay, we go left. No, I'm asking you a question. Откъде включваме аварийните светлини? Това. Откъде включваме чистачките? Чистачки, това. Добре. Къде е паркинг спирачката? Паркинг спирачката. Супер. Tell me the names of the instruments on the dashboard. Ниво на бензин. Да. Скоростомер. Оборотомер. Скорост. Да. Температура на мотор. Окей. Откъде включваме светлините? Светлини. Only lights. Only lights. Окей. Супер. If this is аварийни светлини. Yes, this is светлини. Yes. Така. Аптечка. You read my mind already. You know what I'm gonna ask you. But ask in Bulgarian if you want. Какво оборудване имаме в автомобила? It's too complicated. Оборудване means equipment. What equipment do you need to carry in the car? Say it again. Оборудване. Какво оборудване трябва да имаме в автомобила? Аптечка, триъгълник, пожарогасител, да, жилетка. Браво. Наляво.